Вие сте с Hotspot, как си? Супер съм, вие как сте? Добре, ти си Андрей Деновски, нали? Точно така. Ти си от най-големите фенове на телевизия. Разбира се. Кога ще поздравиш днес? Днес ще поздравя тези три момичета, които са там. Хриси, Бубето, Ана и всички колежки журналисти от УНСС. Чудесно. С песента на Шон Пол Търни Тъп, тъй като съм голям фен. Добре, Шон Пол е много готин. Сега добре се насочил към тия момичета, някои от тях гаджери ти? А, все още не. Ами кое ще стане, я кажи? Е, тайна. Само между... Добре. Ще ми подскажеш все пак? Не. Ляво, дясно, средата? Мое средно или мое средно? Тай, не, все още. Добре. Пожелавам ти успех и приятна разходка днес. Благодаря и на вас. Чао, мерси. Чао.